Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ден преди гласуването на проекто кабинета Желязков, напрежението във Величие расте. На 19 юни ми се обаждат и ми казват така или иначе, трябва да подкрепите правителство с ГЕРБ и ДПС, иначе ще имате някакви компромати, които да излязат. Как ще гласуват депутатите от най-малката партия утре? Президентът призова партиите да поемат отговорност за управлението на страната. Как ще подходят народните представители утре? Нека изчакаме да видим, но пред страната има наистина важни проблеми, които искат решение, отговорност и смелост. Защо срокът за отписване на хазартно зависимите от регистъра към НАП е намален от 2 години на 30 дни? Един месец е прекалено малък срок, за да може един хазартно зависим да види разликата между живота без хазарт и живота с хазарт. Българка от крайно дясната партия Национален сбор на крачка от депутатско място във Франция. Вота на населението е свещен. Той не може да бъде подминаван. Защо Иванка Димитрова е избрала антимигрантска партия, след като самата тя е мигрант? Опасно вълнение на морето. Два инцидента след опити на летовници сами да спасят давещи се туристи. Инцидент, който може би аз поне не познавам последните 15-20 години в цялата ни спасителска практика. 8 човека едновременно да започнат масово даване. Започват новините по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 2 юли вторник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. В 13 часа утре Народното събрание ще гласува кандидатурата на Росен Желязков за министър-председател и предложения от него състав на правителството с първия мандат на ГЕРБ-СДС. Днес ПП-ДБ препотвърдиха отказа си за подкрепа на кабинет. И от БСП отново заявиха, че не могат да подкрепят правителство с мандата на ГЕРБ. Ден преди вота за кабинета Желязков, не най-голямата, а най-малката партия е в светлината на прожекторите. Напрежението във Величие достигна пределна точка на кипене. Идеологът Ивелин Михайлов разказа, че няколко пъти е получавал предложения за министерски постове срещу подкрепа. Стигало се до заплахи с компромати и такива за живота. И всичко това му предава лидера на парламентарната група Николай Марков. Самият Марков не коментира днес, но преди минути написа в социалните мрежи, че прекратява своето участие във всички срещи с обществеността, организирани от Величие. Величие е само единствено господин Ивелин Михайлов и неговата псевдоекономическа групировка от сламени и зависими хора, пише още Марков. Вътрешното напрежение във Величие нараства ден по ден. От призив за подкрепа срещу министерски постове през предупреждение за разпространение на компромати до заплахи за живота. Така се влошават взаимоотношенията между идеолога на Величие Ивелин Михайлов и Николай Марков. Хронологията 3 седмици след вота представи днес идеологът Ивелин Михайлов. На 15 юни полковник Марков ме дръпна, при което ми беше казано, че има предложение, в което ние може да поемем някакво министерство, ако подкрепим някакво правителство. След което аз му казах, полковник, ние сме обещали на хората други неща. Мен ми се стори, че има някакво разколебаване, затова реших да направим един молебен. Последвало ново предложение с предупреждение. 19 юни. Ми се обаждат и ми казват така или иначе, трябва да подкрепите правителство с ГЕРБ и ДПС, иначе ще имате някакви компромати, които да излязат. Изцепих нещата, които че са ни заплашвали, като през това време полковника ме риташе отдолу да не го казвам. Същия ден Михайлов говорил с Виктория Василева и тя предложила. Дай да гласуваме за председател на Народното събрание, защото така се полага, нали, това е най-голямата партия. А пък и те ни предложиха много добри неща. Стига се до призив с физическа заплаха към Михайлов.
Спри да се занимаваш с политика, аз ей така ще реша финансовите проблеми и другите проблеми, които имаш. Това ми го казва полковник Марков, който наистина той нямаше пари за кафе по време на предизборната кампания. Аз му казвам, полковник, виж, аз съм на 46 години, вместо да умра закачен на тръба някъде и мога геройска смърт да направя. И да ви кажа, виж какво, лошото е, че смъртта ти няма да е достойна. Ти първо ще бъдеш развенчан, ще бъде смазан твой имидж, ти ще бъдеш захвърлен, нападнат и от твоите и тогава ще бъдеш унищожен. Възможно най-безславната смърт. Днес Николай Марков запази мълчание. Само във Фейсбук първо написа, че високите дървета ги брулят силни ветрове, а после в нов пост заяви. В дни на изпитания умните мълчат, глупавите говорят. Към края на деня в трети пост Марков написа, че приказките от селски вечеринки оказват силно влияние върху слабите духове, немощните. Изтъква, че утре именно Величие инициират изслушване във връзка с позицията на България на срещата на НАТО и завършва с думите «Не позволявайте на глупци да ви водят за носа». Доверието между двете водещи фигури на Величие деградира до там, че Михайлов записва разговор, в който Марков казва, че не биха подкрепили първите два мандата, а ако третия отиде при ИТН и те ги чуят, Величие ще подкрепят програмно правителство. Парламентарната група се събра днес, но избегна среща с медиите. Тази вечер в пореден пост Марков написа, че прекратява участието си във всички срещи с обществеността, организирани от Величие, и допълва, че Величие е само и единствено Ивелин Михайлов и неговата псевдоикономическа групировка от сламени и зависими хора. Как ще гласуват 13-те депутати на Величие? Очевидно ще стане ясно в пленарната зала. Ден преди да бъде гласуван или отхвърлен предложения от ГЕРБ СДС кабинет начало с Росен Желязков, подкрепата за него остава неясна. ГЕРБ СДС призовават за знакова подкрепа от ППДБ, те отказват. Втората политическа сила ДПС не е коментирала изобщо обявение в понеделник кабинет. Позициите на Възраждане, Има такъв народ и БСП са да не подкрепят първия мандат. Нови избори не са решени и ППДБ могат да подкрепят правителството на ГЕРБ СДС за политики, коментира в сутрешния блок на БНТ Деница Сачева, номинирана за социален министър. Според нея са нужни няколко депутати. Те могат да дадат знакова подкрепа и правителство на малцинството, знаете, че всъщност зависи изцяло от парламента. Означава да оброй гласове, които биха могли да бъдат в подкрепа на това правителство с ясни условия, че ще бъдат гласувани в Народното събрание само тези политики. И днес от ГЕРБ потвърдиха, че са готови на промени в предложения кабинет. Промени винаги са възможни, но подобни промени могат да бъдат дискутирани тогава, когато политическа партия реши да заяви политическа подкрепа, конкретна политическа подкрепа. Такива промени, разбира се, че могат да се случат формално погледнато дори и в пленарна зала. След заседание на парламентарната група от ППДБ отказаха да дадат подкрепа и потвърдиха, че ще бъдат ярка опозиция. Първо, няма никаква промяна в нашата позиция, но това, което виждаме, е, че няма естествена подкрепа за това правителство. Реално дали това правителство ще се случи или не, зависи дали тази вечер Борисов и Пеевски ще накупат достатъчно гласове от други парламентарни групи. Това е истината. И за мен би било срам следващото българско правителство да бъде на базата на купен вот в парламента. И от БСП не променят позицията си от предишните дни. Категорично един на групата. Нашето решение е пределно ясно, че не можем да подкрепим първият мандат на политическа партия ГЕРБ. На Позитано 20 са готови за разговори с всички за третия мандат. Ако се стигне до връчване на третия мандат, независимо на коя политическа партия, ние ще съберем Националният съвет на БСП. Това е органът, който може да взима решения. Нашето виждане, знаете, че било винаги за правителство на националното спасение. От Възраждане и Има такъв народ днес не коментираха. Заявените им досега позиции са да не подкрепят кабинета на ГЕРБ СДС. Правителство на малцинството изисква смелост и отговорност, а предложеният кабинет е чисто партиен. Такава оценка даде от Гърция президентът Румен Радев ден преди гласуването на проекто кабинета в Народното събрание. Държавният глава заяви, че ще бъде утре в пленарната зала. Ден, след като връчи първия мандат за съставяне на правителство, президентът Румен Радев посочи, че формулата на предложения кабинет на малцинството не го очудва. Аз не съм изненадан изобщо от това предложение, чисто партийно, защото по време на консултациите с ГЕРБ на моите въпроси те изразиха своето разочарование
че не могат да предложат правителство, защото няма подкрепа от партиите. И съответно аз насочих вниманието към други европейски държави, където има и правителство на малцинството, като все пак някакъв изход. По думите му, такъв кабинет носи рискове, а отиваме ли към нови избори, зависи от 7-те партии. Това е нещо ново за нашата политическа система, но съответно, аз пак казах, изисква отговорност, изисква политическа смелост и зависи вече от реакциите на всички партии в парламента, дали ще приемат такъв подход да се решават някои най-важни задачи или ще се отива отново на предсрочни парламентарни избори. Държавният глава не посочи, очаква ли депутати да не влязат в зала за гласуването утре. Ние сме видяли всякакви трикове, номера и развой на събитията в нашия парламент. Как ще подходят народните представители утре, нека изчакаме да видим. Но пред страната има наистина важни проблеми, които искат решение, отговорност и смелост. За да бъде одобрен кабинетът, предложен от Росен Желязков, той трябва да получи гласовете на 121 депутати, ако всички 240 присъстват в залата. Утре БНТ ще излъчва гласуването на министър-председатели и на състава на правителството в Народното събрание. Специалното студио започва след обедните новини по света и у нас. И към другите теми от деня, сключването и подновяването на задължителната застраховка гражданска отговорност е невъзможно от 4 дни, сигнализираха наши зрители. Причината е срив в системата на гаранционния фонд. В късния следобед оттам съобщиха, че вече са отстранили проблемите и утре системата трябва да заработи нормално. Вече четвърти ден Руско Димитров се опитва да сключи застраховка гражданска отговорност във Варна. От събота почнах да обикалям застрахователните офиси, до днеска включително. Всеки офис казва, гаранционен фонд не работи. Влезнах в техния сайт да видя. Да, наистина е имало планирана профилактика от 8 часа сутринта в събота до 8 часа сутринта в неделя. Но тази профилактика до ден днешен, до момента, до преди един час, не приключва. Принудил се да спре от движение колата си заради липсата на застраховка. Обадил се на фонда. Оттам ми казаха, що чакате последния момент и ми се затвори телефона. Което страшно много ме ядоса, нагруби. Заради това реших днеска, след поредния опит, да сигнализирам медиите. От Комисията за финансов надзор публикуваха съобщение, с което напомнят на хората, че в случай на проверка от КАТ могат да докажат, че имат застраховка, като си носят полиците. Причината – полицията също не може да направи справка в системата на фонда. В рамките на един месец това е втория пореден случай, свързан с блокиране на работата на гаранционния фонд, казват застрахователни брокери. От фонда коментираха за БНТ, че в петък са уведомили застрахователите за предстояща профилактика, която е трябвало да приключи в неделя. Вместо това системата се е сринала и досега се отстраняват повредите. От фонда увериха, че техническите проблеми са отстранени и системата ще заработи изцяло утре. Бившият общински лидер на ДПС във Варна Сали Табаков и неговият съдружник Закир Османов излизат на свобода. Софийският апелативен съд ги пусна без никаква мярка, тъй като не намери доказателства, от които дори да се предположи, че двамата са извършили престъпленията, в които са обвинени. Табаков и Османов бяха задържани на 21 юни по обвинение за подпомагане на финансови злоупотреби и пране на пари. В опита да докаже тезата си, че Сали Табаков и Закир Османов са подпомогнали главния секретар на Образователното министерство да сключи неизгодни договори за доставката на училищни автобуси и са прали пари от печалбата, прокуратурата внесе 5 тома нови доказателства в средата на съдебното заседание. Какво се доказва с тези преводи по банкови сметки, които сте представили в нещо? Доказва се извършеното пране на пари. И новите томове, които представихме, са доказателства, които са събрани от след 24-ти, когато първоинстанционният съд, Софийски градски съд, е разгледал мярката за неотклонение с двамата обвиняеми. В съдебната зала се оказа, че освен банкови преводи има и разпит на третата обвиняема, Албена Михайлова, която в средата на декември 2018 е подписала рамковото споразумение за доставката на училищните автобуси с фирмата на Закир Османов. Михайлова твърди, че нито познава, нито се е виждала, нито чувала с Табаков и Османов. Проблема е в нашето правораздаване по такива дела поръчкови и то брутално поръчково, защото тук няма и помен от престъпление. Дали някой
иска да участва в поръчката или иска да е юрист. Съдът прие, че рамковото споразумение за доставка на автобусите е подписано през декември 2018 година след законосъобразна процедура, проведена от комисия с участието на външни за образователното министерство експерти. След това пак според изискванията на закона, Албена Михайлова е подписала 9 договора за доставка на автобусите, които отговарят на условията по рамковото споразумение. Съдът дори отбеляза, че последният договор е подписан на 12 декември 2022 година след решение на Министерския съвет, с което са отпуснати 44 милиона лева за сделката. Едно от нещата, които се лъже последните дни след като задържаха Сели Табаков, е, че става просто само за покупка на превозни средства, не само за покупка и за поддръжка. Според съдебния състав няма доказателства и за второто престъпление, че Табаков и Османов са прали пари, спечелени от доставката на автобусите. Репортаж по зрителски сигнал. Бивш хазартно зависим се свърза с нас, за да ни сигнализира, че казина, на които има табели, че забраните за хазарт са паднали. Оказва се, че става дума за промяна в закона за хазарта, направена на 30 април. И по-точно, че отписването от регистъра на уязвимите от хазарт лица към НАП вече може да стане само месец след записването. Последния ден от работата на 49-я парламент депутатите единодушно приеха пълна забрана за рекламата на хазарт във всички видове медии. Заедно с нея обаче са сменили и срока за отписване от регистъра от 2 години на 30 дни. Ще го наричаме Цанко. Повече от година не е посещавал игрални зали, след като 5 години от живота му преминали там. Място, където загубил пари, време и част от живота си. Цанко се вписал в регистъра за хазартно уязвимите лица в началото на тази година. На документа, издаден от НАП, пише, че може да се отпише след не по-малко от 2 години. Имах множество акаунти в сайтовете за онлайн залози. Отделно и посещавах и наземните казина, т.е. физическите казина. В един момент си давах сметка какво ми струва всичко това и си казах, окей, до тук съм. И януари месец тази година пуснах декларация към НАП за включване в регистъра за уязвими лица и 2 дена по-късно всичките ми акаунти по онлайн казината вече бяха блокирани. Направих опит да вляза в физическо казино на голяма верига. Отново не успех, което за мен беше повече от добро. Това е първата крачка и тя е много голяма крачка на един човек, който си дава сметка, че е зависим. В началото на май обаче Цанко вижда странна табела на входа на казино. Същата е публикувана и в Инстаграм страницата на казиното и гласи, че забраните са паднали. Оказва се, че при приемането на промените в закона за хазарта и ограничаването на агресивната реклама, депутатите от 59-я парламент в последния си работен ден са сменили и срока за отписване от регистъра от 2 години на само 1 месец. От стенограмата на заседанието става ясно, че предложението е на председателя на бюджетната комисия Йордан Цонев. Мотивите му са, че за хората с забрана от 2 години, независимо дали се лекуват, се организира нелегален хазарт. Затова ние предлагаме тази забрана да се маха само с изрично писмено искане на лицето, не по-рано от 1 месец. 1 месец е срока, в който би могло да размисли, би могло да се осъществи някаква превенция, някаква терапия. Някои вериги казина вече се възползваха от променения срок за отписване от регистъра на хазартно зависимите към НАП и сложиха примамливи табелки. С Цанко решаваме да влезем в казино. След справка става ясно, че той е в регистъра. Служителите ни насочват към НАП, където Цанко да подаде декларация, за да се отпише и да се върне да играе. Това е абсолютно безумие. 1 месец е прекалено малък срок, за да може един хазартно зависим да види разликата между живота без хазарт. И факт е, че след рестартирането на регистъра много се затръби за него и много рязко се дигна броя на хората, които влязоха в този регистър. По този начин реално пада бройката на хората, които играят. От НАП казаха, че не могат да направят нищо, защото законът е променен. В момента в регистъра са записани близо 39 500 души, а от май до сега са се отписали над 1800.
Хора с увреждания ще чакат с месеци да получат готовите ТЕЛК решения. Те са написани на ръка, но новата електронна система за случайно разпределение насрочва дати за дигиталното им въвеждане и издаване след няколко месеца. За проблема в редакцията на Посвета и у нас сигнализираха лекари от ТЕЛК в столичната Пета градска болница. Системата за случайно разпределение, която трябваше да реши проблема с дългото чакане за освидетелстване, работи от 21 юни. Онкоболна жена, оперирана в чужбина, днес отива да получи ТЕЛК решението, което чака от месеци. Но комисията в столичната болница Княгиня Клементина не успява да го издаде. С документи е готова жената, ние сме готови с експертно решение, не можем да го вкараме в системата. Системата електронната, която определя датите, на тази жена е дала дата за 23 октомври. Комисията има още много решения, написани на ръка, които не може да въведе в електронната система. Нямах секретарка, поради тази причина сме се забавили с издаването. Имам сега перфектна секретарка, която не може да го въведе, защото изкуственият интелект е дал месец октомври или ноември. Чак тогава би могло да бъде издаден. Уж идеята на тази система беше да се ускори освидетелстването, болните да бъдат освидетелствани в 3-месечен срок, обаче системата казва не. Имало и случаи, в които системата насрочва дата за освидетелстване 2-3 дни след като досието на пациента е пристигнало в комисията, твърдят лекарите. Ние нямаме време нито да се свържем, нито да ги информираме, нито тези хора да си подготвят документите. Ако не е подал всички документи, го ощетяваме много сериозно. За да не ощетяват пациентите, лекарите от ТЕЛК трябва да имат достъп до Националната здравно-информационна система, но за момента такъв не има осигурен. Не е ясно и колко от новооткритите 74 експертни комисии в страната са започнали да работят. От колеги разбирам, че тези ТЕЛКове практически не работят. Има ги на хартия, но при тях досиета не се изпращат. Директорката на Националната експертна лекарска комисия, която отговаря за електронната система, не беше открита за коментар, а от Здравното министерство не успяха да отговорят на въпросите ни в рамките на работния ден. България и Гърция трябва да активизират работата по стратегическите проекти в сферата на енергетиката и транспортната свързаност, заяви президентът Румен Радев след среща с държавния глава и премиера на Гърция в Атина, където е на работно посещение. Радев каза още, че страната ни е готова да помогне за евроинтеграцията на Република Северна Македония, там където имат дефицитни познания и политическа воля. Президентът Румен Радев и премиерът Кириакос Мицотакис са обсъдили поведението на новото държавно ръководство на Република Северна Македония. За огромно разочарование, държавното ръководство на Република Северна Македония не е готово явно за поста по много причини. Според Радев, те не познават добре международното право, защото не знаят, че когато се подпише международен договор, той трябва да се спазва, а не да се ревизира. Не знаят, че конституциите на България и Република Северна Македония са различни. Не познават европейското законодателство, че когато има заключение на съвета, те не са обект на пазарлъци, а трябва да се изпълняват. Смята, че им липсват и познания по статистика. Това са всеизвестни факти, че поне 120 000 граждани на Република Северна Македония са получили българско гражданство на основание доказан произход с документи. Трябва да има елементарни познания по отношение права на човек. Защото в България ние не бием хора, които изразяват различна идентичност. Ние не стрелим по техните клубове, не ги палим, не ги държим далече от всякакви позиции в администрацията. Тези процеси в Скопие тревожат България и Гърция и според президента ги отдалечават с бързи крачки от европейската интеграция. Румен Радев обяви също, че проблемите, които пречеха да започне работа терминалът за втечнен газ в Александрополис, в който страната ни има 20% участие, вече се отстраняват и най-късно до октомври ще започне работа. По-рано Румен Радев се включи в дискусия в 28-та кръгла маса на списание «Икономист» в Атина. Пред участниците във форума президентът Румен Радев заяви, че решение за войната на Русия в Украина трябва да се търси по пътя на дипломацията и диалога.
Всеки ден от войната е риск за световния мир, каза президентът. Определи я като война на изтощението, която води до политическа несигурност и популизъм. Всички съюзници са изразили решителност Украйна да бъде в НАТО. Въпросът не е дали, а кога. Отговорът на този въпрос ще зависи от случващото се на бойното поле и от възможността да се стигне до устойчив и справедлив мир. Украйна е суверенна държава. Тя има свободата да реши. Радев каза, че разбира лидерите, които се притесняват, че ако Украйна не бъде подкрепена с всичко, включително и с войски, се предават ценности и се признава, че в 21 век територия може да се присвои по военен път. Същевременно трябва да е ясно, НАТО не бива да се въвлича в тази война. Всеки директен сблъсък между НАТО и Русия рискува да доведе до световен ядрен конфликт. Това не е в интерес нито на Европа, нито на Украйна. Според президента, конференцията за мир в Швейцария, в която участва и България, е стъпка в правилната посока. Най-големият съюзник на Путин в Европа, унгарският премиер Виктор Орбан, пристигна в Киев. Това е първата му визита в Украйна от началото на войната. Посещението става ден след като Унгария пое ротационното председателство на Европейския съюз. Орбан призова Зеленски да разгледа възможността за бързо прекратяване на огъня. Каква е формулата за мир на Орбан? От Биляна Бонева. Украйна прие един от големите си критици, който за 2 години война се превърна в основна пречка за забавяне на европейската помощ за Киев. Унгарският премиер пристигна в страна, за която досега твърдеше, че е виновна за кризата в Европа и настояваше, че за да има мир, Украйна трябва да приеме условията на Русия. Помолих президента Зеленски да ускори мирните преговори, като първо сключим примирие. Прекратяване на огъня, свързано с крайен срок, би дало шанс за ускоряване на мирните преговори. Формула за мир, за която Украйна има условия. Много важно за всички нас в Европа е подкрепата на Европа за Украйна да остане, включително нашата защита срещу руския терор. Важно е сътрудничеството между всички съседи в Европа да стане още по-смислено и взаимно изгодно. Орбан е единственият лидер от Европейския съюз, който продължава да поддържа връзки с руския президент. Миналата година двамата дори се срещнаха в Пекин. Въпреки че в днешните геополитически условия възможностите за поддържане на контакти и развитие на отношенията са силно ограничени, е радостно, че отношенията ни с много европейски страни се запазват и развиват. Една от тези страни е Унгария. За визитата на Орбан в Украйна от Кремъл бяха лаконични. Не очакваме нищо от това посещение. Ясно е, че Унгария, която председателства Европейския съюз, трябва да изпълнява функциите си. Ще наделява отговорността за следване на интересите на Брюксел, а не на националните интереси на Унгария. В това отношение Орбан е известен като политик, който е много твърд в защита на интересите на своята страна. А един от интересите, за които Орбан се бори още преди войната, са правата на унгарското малцинство в Украйна. Въпрос, заради който отношенията между Будапеща и Киев са обтегнати отдавна. Преди войната в Украйна живееха около 150 000 души с унгарско самосъзнание. Дали Орбан е успял да издейства повече права за унгарското малцинство на срещата с Зеленски? Не потвърждават нито властите в Киев, нито в Будапеща. Съобщава се, че двете страни са изразили желание за подобряване на двустранните отношения. Сложни тактически маневри във Франция преди втория тур на предсрочните парламентарни избори. Близо 200 кандидати от лагерите на президента Макрон и на левицата се отказаха от по-нататъчно участие, за да няма разпиляване на гласове на избирателите, които са против крайната десница. Лидерът на национален сбор Марин Лю Пен дори обвини Макрон, че готви административен преврат в случай на съжителство с крайно десен кабинет. В кандидат-депутатската листа на крайнодесните има и две българки. Едната от тях е Иванка Димитрова. Специално за БНТ тя разказа защо е избрала антиимигрантска партия, след като самата е имигрант. Иванка Димитрова се класира на втори тур на парламентарните избори във Франция като кандидат на крайнодесния национален сбор в Фонтенбло, югоисточно от Париж. В сравнение с парламентарните избори преди 2 години, сега подкрепата за нея се е удвоила. Дали ще успее да стане депутат, за сега не е ясно на фона на опитите за бараж на крайната десница. Това е признак на болна демокрация. Вота на населението е свещен. Той не може да бъде подминаван.
Иванка Димитрова се присъединява към национален сбор преди 7 години, след като се разочарова от класическата десница. Марин Ле Пен в последните години насочи усилията на партията към защитата на масовият французин, защото точно тази средна класа французи пое най-тежкия удар от всички предишни кризи, икономически, терористични. Районът Фонтенбло, който представлява е наполовина градски, но има множество малки села, където земеделците недоволстват срещу ограничителните мерки на Евросъюза. Другият основен проблем е мрежата от структури на здравеопазването при нас. При нас понякога се налага да пътуваме 60-70 км, за да намерим лекар. Да поговорим за миграцията. Това е чувствителна тема в програмата на Национален сбор. Вашата позиция по този въпрос? Самата аз съм мигрант. Дошла съм от България преди около 35 години. Приета съм във Франция по съвсем нормален начин. От друга страна, политиката на приемане на миграционни маси, чиято численост не позволява никакъв контрол върху качеството или върху отношението на хората, които идват тук, създава големи проблеми. Икономически, първо, и второ са проблеми на сигурността. Все пак трябва да имаме понятие дали тези хора, които идват, имат реална нужда да дойдат или идват просто защото живота тук е по-лек и по-хубав, отколкото при тях. Дали ще има депутат с български произход в новия френски парламент, ще стане ясно на 7 юли. В Нидерландия новото правителство положи клетва пред краля Вилем Александър 223 дни след като крайно дясната партия на свободата на Герт Вилдерс спечели изборите. Едно от условията на партиите, които се съгласиха да се включат в управляващата коалиция, беше Вилдерс да не е премиер. Така начало на страната застава 67-годишният Дик Схоф. Бил е начело на разузнаването на Нидерландия, както и служител на Министерството на правосъдието. Почти никой от новите министри няма управленски опит. Надежда, смелост и гордост се нарича четирипартийното коалиционно споразумение. В него са заложени по-строги правила за търсещите убежище, премахва се практиката на събиране на бежанци с роднините им и нов регламент за по-малко чуждестранни студенти. За първи път от 14 години на сам премиер на Нидерландия не е Марк Рюте. След като символично предаде ключа на приемника си Схоф, Рюте си тръгна с традиционното си превозно средство – колелото. Отново у нас пациент пострада при пожар в отделението по ортопедия в Благоевградската болница. Заради силното задимяване се е наложила спешна евакуация на всички 9 души, които по това време са били настанени там. По първоначална информация, незагасена цигара е причина за огнената стихия. Пожарът е избухнал призори в болнична стая на третия етаж в отделението по ортопедия. Веднага дежурните лекари и медицинска сестра са позванили на телефон 112, а до пристигането на пожарните екипи медиците са евакуирали пациентите, настанени в отделението. От всичките 9 болни, един е в малко по-тежко състояние, тъй като най-вероятно с изгаряне на горните дихателни пътища, всички останали болни са добре. В следобедните часове най-тежко пострадалият е транспортиран за лечение в Пирогов. Заради щетите в отделението по ортопедия, пациентите са преместени временно в хирургията на болницата в Благоевград. Самата става унищожена, другите не, но сами разбирате, огънът е бил доста силен. Цялото отделение е в дим, сажди и общо взето трябва да бъде ремонтирано. Изцяло министерството е уведомено, знаят за случая. Основната версия за възникването на пожара е, че е причинен от незагасена цигара на пациент. Уточнява се и точният размер на щетите. Директорът на болницата каза, че отделението няма съвременна противопожарна система. Имаме основните изисквания, които са за противопожарна безопасност, но такива съвременни технологии, виждате, че сградата от 47 година нямаме. До отстраняване на щетите, причинени от пожара, пациентите с ортопедични проблеми ще се лекуват в хирургичното отделение, което се намира в същата сграда. Изненадващо, мъртво вълнение по морето, нетипично за началото на сезона, доведе до 2 инцидента заради опити от литовници сами да спасяват давещи се туристи. Спасителите съветват, ако забележим човек в беда, първо да уведомим тях, тъй като не всеки е подготвен за рисковете, които крие морето. А от началото на седмицата се увеличи броя на спасителите, които следят за сигурността по плажовете.
След работното време на спасителите, двойка чужденци влезли в бурното море на централния плаж Созопол и започнали да се давят. Спасени са, но загива друг мъж, който преди да дойдат спасителите се опитва да помогне. Не оценяват, че ще попаднат във въпросното течение покрай скалите, което ги снася навътре в залива. И въпросният господин, опитвайки се да помогне, надценил може би собствените си умения. На друг плаж ситуацията се повтаря. Отново летовници сами опитват да помогнат на давещи се, което довежда до инфарктна ситуация. Инцидент, който може би аз поне не познавам последните 15-20 години в цялата ни спасителска практика. 8 човека едновременно да започнат масово давене. Макар да е типичен за август, така наречения сулган или мъртво вълнение изненадващо се появи още в края на юни и направи морето изключително опасно. Морето е изключително непредвидимо, както може да е червен флаг и да има вълни 4 бала. Така следващия един може да е така спокойно. Безотговорността е основната причина за инцидентите, смятат спасителите. Майки с деца, които децата има водата, те на третия ред с чадър, с телефоните. Внимаваме да не го изгубиме, иначе всичко останало е наред. А има ли достатъчно спасители? Да. Ами има. Има. По двама на пост. На 1 юли приключи гратисния период, в който спасителите по плажовете можеха да не са в пълен капацитет. Имахме около до момента може би 3 проверки от началото на сезона. Всички плажове са сигурни, обезопасени, обезпечени с спасители и медицински екипи. На плажовете с инфлаг, освен институциите, сертифицирани лаборатории проверяват качеството на водата. До сега отклонения няма. Въоръжен грабеж в магазин за хранителни стоки във Варна. Двама маскирани нахлули в търговски обект и заплашили касиерката с пистолети. Кръците са отмъкнали дневния оборот и тютюневи изделия. Маскираните мъже нахлули в денонощния хранителен магазин малко след 22 часа в събота. И ми казват, това е обир и съответно искат и оборота. Обясних им, че няма как да им дам оборота, понеже само при продажба се отваря касата. Почнаха да блъскат всичко от бюрото, взеха цялата каса. Собственичката разказа, че минути преди да нахлуят кръците, в магазина влязла клиентка. Тя стояла до входната врата, тъй като водила със себе си кучета, но един от кръците е избутал навътре. Извършителите откраднали цигари и пури от магазина и касата, в която имало 1600 лева, след което избягали. Всичко става много бързо. Побягват в тази посока нагоре. Всичко е било замаскирано с бонета, кърпи, които са вързани отзад на врата. И ръкавици силиконови. Касиерката не е пострадала при грабежа, но е шокирана от преживяното. В момента, в който излязаха, натиснахме бутона, извикахме полиция, дойдоха бързо. Собственичката на магазина и живеещи в района разказват, че грабежите тук не са рядкост. Преди няколко месеца имахме посред бял ден кражби на луканки. В предишна година имахме пак въоръжена заплаха на друга служителка. Преди той пък в нашия блок обраха, а пък иначе е оживено 10-11 вечерта. Тук коли спират. Полицията все още издирва кръците. Обвиняемият за убийството на украинката Силвия Киркова, Орлин Гигов, остава в ареста, реши окончателно апелативния съд. Адвокатката на Гигов твърди, че на 19 юни жертвата била злоупотребила с алкохол и паднала по стълбите в къщата, в която живее. На 20 юни също изпила голямо количество алкохол, внезапно паднала в кухнята и починала. Съдът обаче прие, че според доказателствата може да се предположи, че обвиняемият Гигов е нанесъл множество удари на Киркова, които са довели до смъртта й. Седмокласниците с по-високи резултати по математика запазват нивото по български език и литература. Това показва анализът на Министерството на образованието и науката след националното външно оценяване. По български език и литература имат над 54 точки, а по математика близо 43 точки. С 7 точки повече от миналата година. И още една добра новина. Ако миналата година учениците с 100 точки и по двата предмета са били само двама, то сега са вече 18. С 0 точки по български език и литература и математика, пък тази година са 26-ма седмокласници. За сравнение, миналата година са били 43-ма. 75% от учениците са се справили успешно с задачите за четене с разбиране по български език и литература, но трудно прилагат получените знания на практика. Не им е лесно и да откриват и поправят правописни и пунктуационни грешки.
Близо 50% от седмокласниците се справят с езиковите задачи, когато са в поднесени с избираем отговор. По-нисък обаче е процента, когато трябва да приложат езиковите правила в свободен отговор. По отношение на български език и литература, 50% от учениците се справили с успешно с задачи, изискващи разбиране. Също така положителното сравнение с миналата година, че нараства с една точка, точка и нещо, резултата на учениците, които са работили по преразказа. По математика повече от две трети от учениците успешно се справят с вероятности. Близо половината умеят да извличат информация от диаграма. Най-трудна се оказала задачата, свързана с моделиране на житейска ситуация. Над 60% от учениците са работили по втората част от математиката, където и задачите са с по-голяма степен на трудност. Този процент също се повишава в сравнение с миналата година. Нито една област резултатите нямат спад в сравнение с миналата година, а в някои от областите се повишават резултатите по математика. Най-високи са резултатите в София град, Варна и Смолян. Най-низки в Разград, Кърджали, Сливен и Ловеч. За година златото отбелязва ръст с над 20% на световните пазари. Финансисти посочват, че високото търсене на благородния метал е основната причина цената да надхвърли $2300 за трой унция. Защо обаче интересът към златото е толкова голям и кой инвестира най-много в него? Провери Светозар Костадинов. За първите 6 месеца на 2024 цената на златото нараства с 12% и за това има причина. Силен интерес на централните банки в Азия, но и на индивидуалните инвеститори заради инфлацията. Централните банки на Китай, на Русия, на Турция купуват изключително агресивно злато. Устойчивостта на инфлацията и опасенията от забавяне на икономиката водят до повишено търсене на злато. Инвеститорите на изток са решили да се обърнат към жълтия метал като средство за запазване на спестяванията. Има криза при недвижимите имоти. Геополитиката също има своя роля. Китай се стреми да намали зависимостта си от американския долар, за да избегне риск от замразяване на активи при възникване на напрежение в Южно-Китайско море. Това е причината китайският златен резерв да нараства значително през първото три месечи на годината. Отвъд голямата политика, лятото също е добър сезон за златото. От историческа гледна точка сезонността е в подкрепа на златото, като през последните 5 години юни, юли и август са сезонно силни за златото, като средно поскъпва около 3%. За българина златото също представлява интерес. Тази година, за добро или за лошо, регистрираме ръст от близо 5-6% поне на този етап, така че нямаме отлив на инвеститори. Всеки инвеститор обаче трябва да знае, че винаги съществува риск от загуби. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.